Здравей, скъпи търсач! Развълнувана съм да споделя с теб, че от другата седмица започваме с практиките и медитациите за себепознание и себеразвитие. Ще започнем с една много специална медитация и това е сърдечната медитация. Това са техники, базирани на 30 години проучвания, опити и тестове от Института по сърдечна математика. Тези техники се ползват навсякъде по света, от големи корпорации до държавни учреждения, училища и дори атлети и болници. Тези техники са техники за синхронизация между сърцето, ума и тялото. И когато се практикуват по-редовно, те подобряват здравето ти и те свързват с интуицията ти. Това беше накратко, да? Има много повече ползи, но ще ги разгледаме по-подробно другата седмица. Искам само още да споделя и че наскоро завърших и курса по сърдечна математика и вече съм официален фасилитатор към тях. И така, благодаря ти за вниманието и ще се видим другата седмица. Както виждаш, много съм развълнувана, сигурно вече ми личи. Това е едно ново начало за канала. Смятам, че вече има достатъчно съдържателно съдържание в канала и е време да приложим всичките тези знания на практика. Защото това всъщност е единствения начин, по който можем да помогнем на себе си и на света да изградим едно по-добро място на тази земя. Желая ти красив и хубав ден!